Ако започнем да мислим за омразата и за настроенията, които създават у нас македонските медии, най-вероятно трябва да се чувстваме много зле, професоре. Но за това след малко. Мой гост е професор Божидар Димитров. Към днешна дата отношенията на България с Македония не са от най-добросъседските. Дори напротив, напрежението по оста Скопие-София е като бомба с часовников механизъм. И ако не го смазваме добре, може да избухне с пълна сила. Не е тайна, че управляващите у нас не намират верния тон за общуване с македонските си колеги. Забуксува и идеята за подписването на взаимен договор. Инициативи на България за затопляне на отношенията оттичат в канала на политическото шикалкавене. На фона на цялата антибългарска кампания, македонците неистово се стремят към НАТО и Евросъюза. И в двата случая обаче България може да изиграе решаваща роля. Но има ли воля за политическо решение на казуса Македония? Професор Божидар Димитров, здравейте, добре дошли официално. Здравейте. Имаме около 20 минути чисто време да направим анализ на нещо, чието корени са доста назад във времето, но колко назад ще кажете вие? Не много назад. Не много назад. 1944 година се върши нещо, което няма аналог в световната практика. До тогава една част от българския народ и една част от българската етническа територия се отделят от България, обявява се на населението, че нищо общо е нямало досега през последните 12-13 век с България и българския народ, а нещата стоят точно обратното. И от тук нататък започва живот, една нова държава и един нов народ, защото така е решил Коминтерна 10 години по-рано. Искам да ви помоля да поясните, да кажете кой решава. Комунистически интернационал, Балканския Молендер синдикат в 1934 година взема на въоръжение една сръбска държавна идея от времето на кралска Югославия, създадена от един Новакович, Степан Новакович, външен министър и активен политик. Той буквално пише в едно предложение до кралското правителство 1889 година: всички усилия да посърбим българите в Македония търпят неуспех. Защото българите са по-умни, по-богати и т.н. и т.н. И защото българското правителство ги подкрепя. Сега, ако искаме да ги откъснем от българите, нека да има една междинна фаза. Да обявим, че са друг народ, не са сърби, не са и българи. Когато откъснем този народ и формираме национално съзнание, македонци, защото така се е казвала. Това е доктрина от 1880 и коя? И 9-та година. И 9-та година. Обаче, тази доктрина, когато те наистина завладяват Македония, не е прилагат. Директно ги обявяват за сърби и точка по въпрос. Тази идея потъва като че ли в небитието. Най-неочаквано Коминтерна възстановява в 1934 година, когато наистина не знам по какви причини решава да унищожи българската нация, разделяйки... Коминтерна. Георги Димитров. Балканския Лендер синдикат на Коминтерна. Имената им кажете. Професоре, да ги знам. Много искам да им знам имената на тия. Значи и това е вид, като този, с които започна. Възложена на един полски еврейн, Бернщайн, да формира македонска нация, тракийска нация и добруджанска нация. Тоест българската нация се раздели на 3 нации. И кой такъв Димитър Влахов, един виден деец на Югославската комунистическа партия от Македония, затова има българско име, казва, че Бернщайн му се обадил смутено през вечерта и го помолил да му покаже на картата къде е Македония, защото той дори не е знаел къде. Да. Но пак, казвам, тази идея не проработва до 1944 година, когато вече със силата на властта Югославската комунистическа партия е завзела властта в Югославия, българската комунистическа в България. Тогава двете компартии, изпълнявайки строго решението на Коминтерна, правят македонска нация, не само там оттатък, но и тук в Пиринска Македония.
по заповед, наскоро бяха публикувани документи на ЦК на БКП, изпратено е окръжно 70% от населението на Благоевградския окръг да се обяви за македонско. Последствията търпими до сега. Това на кой му е трябвало? На Сталин ли му е трябвало? Не знам. На Тито Казано, че на Тито при всички случаи. На Тито, да. При всички случаи, за да нямаме териториални претенции някога. Сега искам да кажа за несъгласните. Несъгласните в самата Македония са били твърде много. И те са избити и разстреляни в рамките на 2 седмици. Провежда се една жестока етническа чистка, за която ние не знаем нищо. Да не ни обвинят пак, че си го измисляме. Това е факт, за който много често... Те си го пишат. Да, точно за това искам да го поясните. Данните са от тях. Те, например, казват, избити са не 30 000, както разправят българите, а само 23 000 души. Ликвидира се в периода между 24 декември 1944 година и 6 януари 1945 23 000, аз ще взема тяхната цифра, българи, които са елита на обществото. Избива ги сръбската полиция, избива ги сръбската армия, избива ги кой? Да, в Македония властта взима един черногорец, 1200 човека, отряд черногорци, просто защото там няма партизани от местното население. Доколкото има, те са 200 души, са власи, албанци, сръбски колонисти и така нататък. Те са избивани така, арестуват се, само защото е лекар, юрист, инженер, военен. Отвеждат се в безлунна нощ в някоя дере край града и там се избиват с хладно оръжие, с кирките и лопатите, с които са си изкопали гробовете. Само в Скопското кале, понеже са виновни, 900 човека са разстреляни в картечници в казармите. Вътре в самите казарми са разстреляни с карта. Изкарват и в физкултурния салон, срещу тях една картечница, която почва да стреля и ги избива. И от тук наскоро бяха публикувани, ама съвсем наскоро, буквално преди 2 седмици, разговорите през 1967 на Тодор Живков с техния тогава партиен лидер. Там беше казано, че ние най-сетне почваме да градим чак 1967 македонска нация, защото вече имаме хора с висше образование. До тогава не са имали. Просто ще се ги разстреляли. Но не е това важното. Моля? На Марковски каква е ролята? Марковски е един от създателите на македонски език. Той е един от малкото интелектуалци, който приема македониската идея и заедно с още 11 учители и интелектуалци под ръководството на Благой Конев, незавършил студент, 3-ти курс в Софийския университет, но там приел името Блаже Коневски, започват да правят македонски език. Блаже Коневски влиза при тях с една граматика на български език от професор Андрейчин, най-добрата българска граматика, и им казва, правете, струвайте, махайте букви, махайте думи от тази азбука. Ние имаме тук в Нюзрума едно старо издание на тази граматика. Така казва, за да не прилича македонски език на български. Това ви е задачата. След 2 срещи, през които те променят букви, променят и думи, Блаже Коневски все не е доволен. До тогава какъв език се говори, професоре, български. В Македония? Български, естествено. Какъв друг? Добре. И оттам нататък какво става? На 3-тия път, когато пак им казал, че езика все още прилича на български и македонците ще приличат на българите, то тогава един от измъчените членове на комисията вече, защото те работили денонощно, казал: друже Коневски, имам по-радикално предложение. Какво, друже, примерно, Ваклиновски? На всяко новородено македонско дете да му режем лявото ухо, така след време напълно се различаваме от българите. Езика си е български, грешката им е. Каква? Освен ако не е била неволно, защото почвам да се съмнявам, че е влязъл с българска граматика. Ако беше влязъл с граматиката на Вук Караджич, в момента македонците щяха да говорят наистина на език по-близък до сръбски, с падежи. А с граматиката на професор Андрейчев няма начин. Колкото и букви да смениш, колкото и думи да смениш, езика си остава по строеж български. Аналитичен език без падежи, радост за Лютви Местан. Нали?
Да. и за други любители на красивия език. Добре, имаме една минута. Отговаряте на въпрос, който ще ви задам. Кратка пауза и пак сме ние в студиото. И въпросът е такъв. И въпросът е такъв, професоре. Това, за което говорите до момента, е истината и самата истина. Това е истината и самата истина. 110% истина. Там го знаят, че е истина. Голяма част от информацията, която ви разказах, взимам от някои по-либерални техни вестници. Кратка пауза и се връщаме отново в студиото. Продължаваме с професор Божидар Димитров. Гледате въпрос на гледна точка. В студиото съм с професор Божидар Димитров. Заглавихме днешната ни тема Мъка Македония. Защо мъка? Започнахте с един виц, за да бъде по-весело, че Америка вземе македонско. Да, в официалната македонска историография Македония е открита не от Колумб, ние имаме тук а от корумчията Драган от Охрид. Така. Той забелязал първо Македония. Колумб по това време си бил в кают-компанията и вечеря или обядвал по-скоро. Да. И Драган от Охрид видял Америка. Следователно, страшно. Македония има права на цяла Америка. Ето вижте тук и над Европа, цяла Европа държи Македония. Да, това от техния официален клип. Да. Сериозно. Английската кралица е македонка, ако не знаете. Аз не знаех за кралицата, че е македонка. И Чърчил по линия на цар Самуил, наследниците му са се женили така по света. И тя е граф Чайковски, да не говорим, сериозна работа. Той името му показва, че е македонец. Сериозна, и много други. С някои от тях не бих се гордял, но какво да правим, македонците настояват, че са Добре, професоре, това не е ли смешно на сериозните историографи в Европа? Така е. Не им ли изглежда някак си просто Да, те не ги допускат. Те самите си казват, колеги, като дойдат, аз ги куря, защото знам, че те знаят истината. Що пишете такива работи? Добре плащат. Вие в България ще ми плащате ли, ако напише истината? Казвам, не, ние обикновено си търсим пари да си издаваме книгите. И те викат, за това е. Това е историография за вътрешно ползване. Ето го, Ристе Колумбовски. Това в интернет го намерихме. Много такива закачливи. Не, това не са закачливи, това са официални държавни сайтове, имат понякога. Да. Където можеш да намериш всички велики македонци, като се почне от Исус Христос, разбира се, и се стигне до... То задължително трябва от Христос, иначе не става. И се стигне до английската кралица, говори за живите. Какъв? Принчарската го гледам, наистина малко място на македонец. Нищо чудно да е истина. Какъв е политическия ход на държавата ни за... Защото ако не сме ние, според мен, това напрежение би могло да ескалира. Тоест, има предвид... Не вижте, значи, ето сега стигнахме вече до сериозните неща. Аз наистина се притеснявам от развитието на отношенията с Македония. Това не е системен проблем, който имаме, който имат всяка държава с всички околни държави. И ние имаме проблеми с Турция, проблеми с Гърция, с Румъния за делимитация на границите, изплащане компенсации на бежанци. И с Румъния имаме подобен проблем, и с Сърбия, но те се решават. Тук имаш редовни народи, редовни държави. Чрез разговори проблемите се решават. Понякога късно. Тук ние не може да, ако трябва да бъдем искрени, не може да разрешим проблема, докато те не се откажат от теорията на македонизма. И на практика това им искаме в момента с този договор за приятелство. Поискан още от Бойко Борисов, да. Няма начин да не забуксува, защото им искаме да вдигнат ръце и да се предадат. Какво означава да си променят, заедно да честваме празници? Кой два съседни народа имат общи празници? Германци и французи имат ли общи празници? На практика трябва да кажем, че сме един народ, когато почнем да честваме общи празници. Не може и Лидненското въстание да е и френско, и германско, или френско и английско. То не е дойно двете държави. Жана Дар, като Гоце Делчев, не може да бъде героиня и на германския, и на английския народ. А ние казваме Гоце Делчев да го честваме заедно. И не мога да го честваме заедно. Или ако го честваме, това е признание от страна на Скопие, че сме един народ. След като имаме общи герои и общи празници.
И затова се притеснявам, защото за Македония историята не е просто познание за миналото. В отношенията ни с Румъния, Сърбия, Гърция, Турция, историята не играе никаква роля. Ние изучаваме, изследваме, за да си обогатим представите за миналото. В Македония обаче историята е аргумент за права. Съвременни права. Има македонска нация, признавайте. Следствието е, признавате, че има македонска нация като малцинство и в България. Вече не претендират толкова много паспорти дадахте, професоре. Кои? Да, това е... Това пък защо? Стотина хиляди. Защото там има българи, които трябва да получат. Ама от тия стотина хиляди, колко от тях наистина се определят като такива? Защото ако те го заявят и го кажат... Те го заявяват в молбата си. Чувствам се българин, аз съм българин и тъй нататък. И между другото не е вярно, че го искат само за да пътуват на Запад. Хиляди живеят в България, македонци, от супер специалисти, като доктор, да речем, който беше и министър на здравеопазването на Македония, Владимир Димов, до обикновени работници по хотелите в Созопол, Несебър и т.н. Превзели Албания и Македония? Половината, да. И затова ние често казваме на македонците, докато водите битка за историята, може да загубите битката за географията. Един мой познат се шегува, че скоро ще си казваме с албанците здравей, комшо. Ами ние вече почти си казваме. В Крива Паланка има албанци и в Кюстендил. Колко опасно е това за Балканите? Защо да е опасно? И балканците са хора като нас. Да. Когато ги опознаеш, ще видиш, че те са хора приятни, добри. Имам познати много албанци. Един мит е за свирепите, озъбени албанци. Те се бореха за правата си. И в Сърбия, и в Македония. И ги спечели. В момента не причиняват неприятности, кой знае какви, на македонците. Това е жестоко. Че етнически се разрастват. Да, това е Колизеума, който вероятно е творение на македонската архитектура. Да. Това е Макезеум. Това е страхотно. Да. Имаме още 2 минутки и половина. Бих искал да... И този ни системен проблем много трудно ще Да, за това искам Той не съвпада с никакви други проблеми, които обикновено имат съседните държави. Тук става дума, че България може ли да признае тази огромна лъжа на македонизма? Това е абсурд. Това не можем да го направим. Това е абсурд. Той да искаме историците не може да го признаем, защото нашите колеги във Франция и Германия, които изучават, да речем, времето на цар Самуил или модерната история, във всички книги за тероризма, когато пишат на първо място народоволците, на второ ВМРО, пишат български тероризъм. За Владо Черноземски вчера му беше рождената дата, празнуваха в Велинград. Пише един френски историк. Този български терорист беше прост човек, шофьор и имаше само 2 малки прости идеи. Едната беше да убие югославския крал, а другата да вдигне обществото на народите във въздуха. Да ги подкрепяме ли според вас за членството им в НАТО и Европейския съюз? В момента, в който... Кажете го още веднъж, че не го чух. В момента, в който кажем, че нямаме проблеми с Македония, защото това означава подкрепата, нямаме проблеми, знаете, всяка страна трябва да каже, нямаме отворени проблеми. Това означава, че ние създаваме вече проблеми на Македония. Означава приемането им, признаване на теорията на македонизм. Че те са отделен народ, потиснат от българите, че в България има потиснато македонско. Че трябва да сменим имена на градове, тъй като сме откраднали ние имена на техни герои, Гоце Делчев и Сандански. И така нататък, и така. Добре. Да знам, че сте го казали като човек, който познава темата. Добре. Не. На Македония в Европейския съюз и НАТО. Професоре, благодаря ви. И аз ви благодаря. Ванче Михайлов има една къмшична фраза. Отвъд Вардар е добре да си я припомнят от време на време. Македония без българи, огън да я изгори. Иначе, тук виж с албанците сме започнали да си казваме здравей, комшо, и след някоя друга година да си стиснем ръцете на границата. Коментарите ви ще чета в страницата ни във Фейсбук. Следват новините по Нюс 7.